Здравейте! Донесох нова машина, която е като чанта. Това е кутията Montech Heritage Pro. Но вместо дрехи, нека сложим вътре компоненти и да видим как се получи. Процесорът ни е AMD Ryzen 7 9800X 3D, 8 ядра, 6 на 10 нишки и максимална тактова честота от 5,2 ГГц. 2 пъти по 16 ГБ DDR5 RAM памет влизат в дънната платка. Скоростта им е 6000 мегатрансфера в секунда, а латентността им е CL30. За съхранение използваме 1 терабайтов Samsung 990 Pro SSD, който е от четвърто поколение и има скорост на четене 7450 мегабайта в секунда. Този слот всъщност е 5.0, но има още общо 3 слота има на дънната платка, а другите два са 4.0. Ето стигнахме до захранващия блок. При тази кутия той ще бъде отпред. Това е захранване Be Quiet Pure Zone 2 850 вата. Напълно модулно е и е с платинено сертифициране. Поставяме и дънната платка на мястото и нанасяме го с леки движения. Накрая и това си идва на мястото. Видеокартата ни е ASRock Radeon RX 7970 XT Steel Legend с 16 ГБ. Ето ме и в Mafia, The Old Country на максимални настройки и на резолюция 2060 градуса процесор, 57 градуса видеокарта. Не. Но ако ускорявам така, тогава и преди това ускорява точно по същия начин. Остави ме! Хайде! Първо място. Лесно. Ето ме и в следващата игра Hunt Showdown. Тя също е на най-високи настройки в 2000 пиксела. Около 140 кадъра в секунда сме така. Оле, помощ! Какъвто е? Да. За лаптоп мисля, че се получи доста добра машинка. Пишете в коментарите какво мислите вие, а ние се виждаме в следващото видео. Чао!